се обаде и днеска ще играме на Майнкрафт. Това е третия епизод от нашата поредица. Но тъй като онази поредица, която започнах поли втори епизод, където е, тя е на 1.8. И аз реших да променя самото нещо и да започна на 12.2. И затова правя нов сервер. Направих си нов сервер сега. Не на 12.2. Това ще бъде третия епизод, но в нов поредично. Така, тук има доста крави, като гледам. О, село видях. Окей, хора. Този епизод няма прави нищо особено. Все едно, гледайте първи епизод на тази поредица на 1.8, но тук имам плугини, онзи беше синглплеер, това е мултиплеер сервер, който направих, за да мога да играя в него и да става по-бързо нещата и така нататък. Като цяло, виждате, така ще играя тази поредица, докато не убием дракона, най-вероятно, защото после няма да знам какво да правя и като убия дракона, ще бъде край на самата поредица и мога да ви пусна сервер да си играете в него. Мога ви дам който като цяло иска след това сервер, след като развием до край, може да му го дам като цяло и той да си се кепи. Но да, това е друго. Много сме далеч от тази цел. Все още. И да. Към се толкова да достига. И да. Ами. Така, тук има яйца. Ще ни трябва още овци да убиеме. Така не намирам. Обаче намерих още една. Това, тя. Вижте кравата. What the fuck? Така, това е нещо от моя интернет. Най-вероятно интернетът ми е малко слаб. Това е различен въпрос. Като цяло. Ага, ето една овца. Сега намерихме си още една овца и мисля да отида в селото. Така. Ой, няма храна. Това е хора, и тук ще си направя някаква мина до селото и до джунгъла. Не баш мина, да има пак нещо. Чех само малко. Така. Ой, добре. Еми, все хора. Този клип най-вероятно ще бъде обработен. Мисля да започна да си обработвам клиповете, тъй като искам да започна да правя качествени клипчета и да се гледам повече хора, тъй като аз се гледам от много хора, като цяло се опитвам се, но не мога. Все някога ще стане. И да. Аз преопитвам. И сега ще започна да си едитвам клиповете вече. Цяло ще отделям време да си ги едитвам. И. Не. Ще събрах стак камъни. Така че. Така, мисля да обработя това цялото дело. Ще си направя така бръчки. Така крафтинг. И. Също да си. Да, тъй като този сервер е с Sentials, затова имах тия каменни неща, не съм ги читвал, даже сега ще видите, ето ги цяло всичките плугини. Така, и сега. Така, върнах се и сега мисля, първото, което да направя е да сложа половин стак
тук да изпека някакво месо, защото ще ми трябва. Дали мисля да направя още две печки. Ой, направих 6, без да искам. Окей, ще си направя една пекарна, така да се каже. Ще взема, ще ги разделя на 3 и така, така. Тук не съм сложил нищо. Така, вземем месото. Ето, тук е готово и мисля да сложа така за толчове. И така, тук имам някакви събили, които ще ги сложа. И много хубаво, че има кошки тук. Са зад кадрите. Са зад снимането, което е. Понякога някои неща няма ги снимам цяло. И докато не ги снимам, ще събирам нещата, тези прецата от кокошките, за да мога да си правя стрели, тъй като ще ми трябва за да убия дейка. И цяло. Аз преди няколко дена с един приятел бихме дрейка в един мой друг сървър. И имахме дома бони, аз умрях 3 пъти там. Просто много зле стана за мене. Така. Сега, трябва да ги сложа тия честове и тук. Така, малко ще е грозно от начало. Но като цяло, кой гледа интериора. Това ще си го пазим за кола. За enchanting table. Така. И само един торч. Мисля, че вече всичко се е спекло. Къде съм слагал? Добре, сега трябва да махнем дървото от печките. Това е за сега, което ще държим в нас. Само трябва да си направим на лъгъл. И сега ще изляза навън. Сега е това търсим точно. В този сервер ще има set home и това може би някой ще го смята за чит, но според мен не е, това просто улесняване. Не тичам толкова и ще си сетна home сега. Само да си намеря къщата. Не къщата, дупката. Много не знам, ето я. Не е това. Ой, тя ми кажи, че съм не е загубил. Преса, сигурно съм е подминал няколко пъти. Добре. Не имам определено някъде тук. Добре, ми просто ще се убия до село за малко. На ковашница ще убера от там, което мога. От тези печки за мен. И тук какво има. Така, вече имаме ремботушки. На кол там. Това не е така. Добре. Това ще накрава. Го събе. Добре, сега ако не си намеря това.
Дупката. Айде, добре. Но чакайте, искам да направя нещо. Така. Бед спавам сет. Сет хоум, ще си напиша е тук. Добре. Сега. Мисля да си го оставя и това тук. Си слава неща. Имам 3 яйца. Това не са ще го слагаме така при другите меса. Това е тук, примерно. Това е тук. Не, всъщност. Това ще го направим. И това. Ще го сложа тук. И... ще да използвам книжката. Тъй като това ти обяснява просто всичко. Ето аз така си правя две клики. Сега мисля да покупая малко. Сме до Bedrock и сега. Така, той Bedrock стана много време, почти 16 минути. Ще направим 20. Нещо ще направим 20. Не иска повече време за едит. Не знам кой е в момента. И ще обърши пакове и направите да бърши подирих, ще започна. И... така. Супер! Стана е. Това по-бързо, отколкото очаквах. Добре, това беше за този клип. Дано ми е харесал. Обновете се, дайте палец нагоре, ако е така. И до скоро!